Mám go. Mali tie sú poli sa toľko gesti. Ďakujem, mám chrema! Dobrý vec, svedča vec. Zdravíte, čo vieta. Ja som na ryba. Vkusná. Ja som Pokémon. Power Ranger. Môžete poznať kato nego? Dajte sa mňa tam. 3, 2, 1. Yahoo! Wow, synchron. Môžete v načautu. Това е добър старт. А как ще тя? О, тук има суполи! А! И суполи е. Ма суполи. Върни ма суполи. Блъзнах се в суполите. Това е едно, но... Ненормално. А, но... аз отидох по друг път, бе. Къде отидох, бе? А, не, същия път съм. А, не, не! Не! Стигна ли до сполите? Да, да. Аха. Аре. Оооо! Лети надолу. Не, не лети надолу. О, мале. Не лети надолу. Защо трябваше да слагате музика, бе? Век. Ниу. Ау. Това беше... Аз не мога да разбера на къде трябва да ходим, като стигнем до суполите. Ами само нагоре, той има нещо като врата там, като портал. Това ауч, не знам дали има портал, но тук ще експлодирах. Минах през портала и съм в недъра. Тук има гастове, мастове, ау, ау, ау. Недъра ли? Да. Окей. Okay. Има недър, медър. Аре, бе! Век, не виждам къде е то спортал. Тивам надясно този път. Добре. Като минеш суполите, би трябвало точно насреща да е това нещо. Мале, тези суполи са толкова гъсти. Някой имал хрема! Аре, бе! Пеперина. А, виждам го! Лети! Видя ли го? Добре, сега тактиката е така. Не, тактиката не е така. Не, тактиката е така. Аляху. Аляху. Couldn't quite fit through the tunnel. Тунел. Ах, този тунел. Ауч. Що пигментите са на пръчки? Чакай сега заедно. Давай. Дадох. Ляво! Долу. Това не е ляво! Дясното ма е по-лесно, ама има едни... Не, с лявото имаш малко повече скорост, сякаш. Келфа е да къца... Тук се блазниш с пол! Need another dead, why not? Подигравай се, подигравай се ти. И тъна дърдет. Как ме изпревари? Аха. А, ти трябва да следваш кръгчетата, бе. Кръгчетата? Да, бе. Има кръгчета в суполите. Не са всички суполи, има и кръгчета. Аха. Да, бе. Аре, бе! Не ми стига скорост! Аре... Има някакви рингове такова, направени от Крей. В да, то има нещо като XP-та, да, видях едно такова преди малко. И те ти казват на къде ходиш. А, пак се блъснах. Да, да, видях ги, видях ги. Аре, бе! Майко, мила! А, минавам! Давай. Минах. Факинг! За втори път се блъскам тук, защо? Някой е сложил едно рандом блокче, сигурен съм, че трябва да го щупя с циганя на мост циганя. Е забавно в момента. Та музиката просто... Това музика бе, следвай кръгчетата, не музиката. Ще следвам!
Ау! Нищо не виждам! Вече! Бихме дед меседжа. Ето. Are we there yet? Too many times. Между другото, късно ли е да кажа, че си промених мнението за този мап? Не се влъснах никъде, защо? Аре. Аха. Е, сега, изи. Добре, това е началото, ние не мога минем началото. Да. Изи. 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 Добре, мина. Изи, вери, изи. Не, бе! Аз... Ооо! Ха! Хи! Аха. Алях! Алях! А! Има врата! О! Ес, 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 ес! Вау! О! Ще не виждам! На къде хода, бе? Да, нали? Ай, it's too sexy for the suit! Ау! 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 Добре, прогресираме. Бавно, условно. Доста бавно. Добре, честно. Добре, вече знам откъде да мина през недъра. Това третата тръба ли трябва да е? Каква тръба? Познах се! Нали казвам, че ще има три тръби? Fucking. Оу, ти тръби, да. Три такова, ти... Що не мога да го кажа три, бе? Три тръби. Три тръби. Три тръби. Три тръби. Три тръби. Три тръби. И в последната няма да има такова база и трябва да стигнем до някъде. Без база. Тримек без чекпоинт. Да. Ти тръби. Ти тръби. Йес, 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 йес. Настигам те. Давай, води ме. Ауч. Къде завиваш, бе, човек? Ами тук ми е по-яко. О, леле, мали. Буснах се. Защо те с такова са сложени по такъв селски начин, бе? Ти треби. Ти треби. Ау. Ох. Аре, лети, бе, лети, бе. Не. Буснеш се на първото, е джиджи. Оу, някъде експлодира край мене. Ти това ли ще инкрипинг е? Аре, бе, брат. Фак! Защо, бе? Как трябва мина от... О! Минах! Планини от лава! Черепи! Кво? Не знам, обаче съм твърде секси за моя костюм. Уинк, уинк. Окей. Пиши го в чата, уинк, уинк. Окей. Окей! Аляхо. Това си мислех, че е по-лесно, отколкото изглежда. Да, бе. Блъснах се. Ти видиш нататък къде са зелените планини... Зелената лава къде те... Какво става? Зелена лава? Някакъв... Да, някакъв ужас. Минавам го. Минавам го. И аз. Speed boost. Минавам го. Ти треби. Леса го. Аре, бе. Аре, поне един да го мине, бе. Това няма да стане скоро.
Аз едни суполи не мога да мина, пак камо ли да стигна до там. Аз вече съм... Ааа! Цар на суполите. Целия си в суполи. Та музика ми бърка в мозъка вече. Добре, къде се закачих? Аз не видях. Аре, бе! Е сега момента. Между другото, по суполите можеш да скачаш, what the fuck, това трябваше да се види. Какво направи? По суполите можеш да скачаш. Как така да скачаш? Еми, можеш да скачаш. Нали не можеш да се ходи? Ме не можеш, обаче можеш да скачаш, защото, нали, слиме блок. Слиме блоц. Ааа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 аa What the f... Е? Изи! Мама ти тъпо стъкло! Аре бе! Аре бе! Уа! Минавам го! Минавам го! I'm doing it! Не! Забелязвам. Не! Колко не... Колко дълго продължава това нещо? Минали ли лавата? Да! Минах из зелените реки от лава, обаче... Там просто става нещо... Горя? Не виждам, не чувам. Що горя? Защото се запалил. Ама... Аре бе! Аре бе! Как се запаля бе? Как до сега не се палих? Палек. It's blasting off again! О, този път сме двамата. Знаме кой ще се блъсне първи. Кой е станал по-голям професионал тук? Уии! Тъпа музика... Тъпа музика... Тъпа музика... Най-тъпата музика... Изключително тъпа... Музика... Yes! Така. Минавам го! Ауч. Добре бе, как ще го направя черно? И то не се вижда нищо. Нали? И аз това викам. Мисля си, че влизам в дупка, то влизам в стена. Хемам от 2016. Ба, кво е? Поетична душа си ти. Не знам какво ми става, смисъл музиката вече. Преспивам вече. Ми разгради останалия мозък. Yes. Аха! Коя е дупката сега? Ето я. Уу, скелеп, череп! Yes! Yes! Давай! Давай! А, пошли! Аааа! На! Йес! Човек, огромно е, бе! Човек! След тези звуци и огромна нашки... Блъкни, бе!
Аз не мога виждам от сълзи така. Факин гаст. Пак се бъснах. А, не бе. Тъпа. Някой да го минава, мини го е. Ще го мина. Ще видиш. За теб. Специално за теб. Откъде мина? Те ще на първите ли експлодираш, бе? Слабак. Не. Слабак. Аха. Yes. Аре, бе! Нямам думи. Не виждам от тебе, бе. Защо? Хвърли димки така. Ау. Добре. Той е по-сериозно, смисъл. Маре ли си сериозно? Малко по-сериозно, стигни се ако обичи. Да. Трябва да сме професионалисти. Аха. Yes. Не! What the fuck? Дясно! Лаво! Никога не съм мразил толкова тази игра. Мама ти... Мамка му! Пак се подпалих! Инхел, иксел, инхел, иксел. Но мама му в устецата, бе! Женето почва да стане печено. Когато почна да режам... Не... Не е добре. Не е добре. Аз там, докъдето бях стигнал, дори не знам как след това да се махна там. Той е пълна лудница. Да. А след това има и нещо като клей там, някакви неща на слагане. Ауч. Къде гръбнах, бе? Дори не видях. Аз между другото си още не мога мина гадните супори. Писта! А! Абе, супорите са лесния, просто следвай кръговете. Той път пак се пробвам отясно. Има рингове, през които трябва да минеш. Деба. И те си лечат. Просто ги следваш. Но съм засилен! Знаеш какво, нека не правим повече материал за компилации. И да захванем да... Ис. Мама ти гадна, тъпа игра! Концентрейшн.
Concentration. Ако умра още един път тука, пичко ти матърна. И вълкът си на майка ти пичката. Тъп мап. Много як мап. Е, аре да играем един мап, много як. Ще е супер забавно, интересно и ще е толкова яко. Толкова як мап не съм играл. Това не съм го казал аз. Ай! А, ес. Не, окей. Окей. You have a bad day. No shit, bro. You don't say. Къде се закачих, бе? Ще те... Ай, мама ти... Не бе, не гори бе, не гори бе! Уф, запалих са. Запали са? Аре, стига си горял бе! Аре бе! Сега има някакъв гълб на прозореца, тук мъглина, хилим се, гугутка и същата изпържа с тебе. Каква беше тази стена да се появила на старта? Какво? Стена на старта? Някаква каменна стена. What? Не знам, може нещо ми се привиждат явно неща вече. То тая музика. Еса, това е момента, усещам го. Отвътре го усещам. Нищо не усещам. Добре бе, защо? Защо е толкова стясна тази дупка? Аде? Ние обичаме Майнкрафт. Какви нерви? Какви нерви? Това е най-хубавия мап създава някога от някоя дяволска душа! Ама ти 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 What the fuck? What the fuck indeed? Добре, е тоя път. В смисъл, кръгчета, мръгчета, като следвам. Орео! Защо съм толкова бавен? Аре ли ти, бе? Пръснах се в начере по остата. Яс. Знаеш какво, аз си мисля така, този път оправим. We're doing it!
Черепче. Минах, минах! Се е черепче, ес. Минах! Аха. Не знам на къде да хода. И ти ли го мина? Да. Нагоре! О! Кво стана? Апрочим декор. Моля ти се спри музиката, госпожо. Виж, там долу има нещо. Тук трябва да стигнем до... Ауч, лагна, лагна, защо лагна? Оу, алеле, мале. Чакай, тук умирам, какво става? Що не умирам, бе? Що не експлодирам? Не знам. Що не експлодираш? Не знам, що не експлодирам. Дашава, море ли? Ден! Пържиш се. Не искам да спра. Уу, ти не са ли? Нашите хора тука. Чакай, нали трябваше капсула да търсим? Еми, не знам, обаче... Ко трака, бе? Ще разберем каква трака следващия епизод! Следващия епизод! Яу!